Наказателното отделение на Софийския районен съд и Софийската районна прокуратура ще започнат работа с граждани в сградата от 2 октомври тази година. От бюджета на съдебната власт са вложени около 14 милиона лева от сключването през 2013 година на договора за изпълнение и инженеринг за преустройство на сградата за нуждите на съда и прокуратурата до миналата година. Така се решава дългогодишният проблем на Софийската районна прокуратура, която в момента е разположена в пет съдебни имота.